Здравейте хора, аз съм Happy Studio и днес ще направя как ще направите дракон в Майнкрафт. Така. Взимате едно яйце от края, да. После слагате такова, как му беше името, такова копче и звездичка от края. След това пишете команда. Чакайте, че той е... Аз съм правил и друг дракон. Ето го. Той е пред очите ви. Тепърва ще му щупваме Да. Можете да си го питомите. Да. Пишете командата summon на английски. Така. Започваме. Наклонена черта. Summon Dragon. Така. Така. Къде? Аха! После малко отдалечавате мъничко. Къде? Ще спра на пауза. Така. Готови сме. С кома. Как така не ми... Как хора? Командата ми... Но аз така направих другия дракон. Това е лудост. Добре хора, не разбирам. Защо не се получава? Я пак да пробваме. Така. Този път, ако не се получи Майнкрафт, е зле. Добре. Хора, ако не се получи, значи Майнкрафт е зле. Добре, май се получи. И ви се получава дракон. Ето. Виждате ли? И да, хора, надявам се клипа да ви е харесал. И ако е така, дайте палец нагоре. И се абонирайте за мен. И чао.